Уважаеми зрители, добре знаете, че Татяна Дончева и да мълчи е интересно, пък когато си отвори устата за каквото и да говори е страшно интересно, тъй като сега адвоката преди е била и прокурор, тя има опити от двете страни на барикадата, а нещата около тази барикада стават все по-интересни. Затова, госпожо Дончева... Добър вечер. Добър вечер, да. Да бъдем възпитани, това иска да ми кажеш ти, дали дори на вие да си говорим. Питам, аз поне съм глобалист, концептуалист, когато прокуратурата повдигне обвинение за тежко престъпление, за наказание, за което от 5 до 15, а съда пусне обвиняемия под парична гаранция, това какво означава, извинявай? Това означава, че са малко хлабави доказателствата и че съда никак не е сигурен в крайния резултат, за да се обвърже в мярка задържане под стража, която е свързана с плащане на обезщетения. Добре, да не били трябваше обвинен за шпионаж при всички случаи да бъде заключен в арест? Няма шпиони под гаранция. Делата по света. Няма шпиони под гаранция. Няма шпиони театрално задържани. Има тихо мълком. Закопчават някой някъде, много ограничен кръг хора знаят къде той се намира. Ръководителите на шпионските централи евентуално договарят размяна или нещо друго, но всичко това се пази в пълна тишина. И друга мярка, освен задържане под стража няма, и друга присъда освен смъртна няма. Така че това е положението с шпионажа в световната и българска практика. Добре, да, вярно ли, че 15-20 човека там нахълтали в блока на Малинов? А никой не е опровергал. Знае се само, че свидетелите са събирани в 7 сутринта. За така сведение на по-широката публика, тъй като има установени норми, кога вашето жилище е неприкосновено и вие не сте длъжен да го отваряте. Ай, че 6 часа ли? Да. Обикновено до 6 часа вие не сте длъжен да отваряте на никого, когато е тъмно. Така. Така че, когато арестуват, обикновено идват сутринта по това време. Да ходиш да обикалиш така свидетелите. И те всичките титуловани особи, професори, доценти, да ги ловиш, да им връчваш призовки за след 2-3 часа, да вкарваш вътре полицаи да правят обиски, търсейки неизвестно какво в присъствието на малките деца. Значи интелигентните хора викат някого на разпит. Само секунда, тъй като тук на екраните Юрий Борисов, бивш главен редактор на Вестник Дума, изведен от жилището с белезници. Свидетел, да. Нормално ли е да се извежда с белезници? Не, свидетеля не се извежда с белезници. Просто също както свидетеля се поканва, ако ще го задържате свидетела, което е възможно, просто уведомявате близките, докато той е в кабинета ви, да му донесат четка и паста за зъби. В кабинета на следователя или там? Да. Пельо, четка и паста за зъби, маратонки без връзки, анцук, нали, друго подходящо облекло. И толкова. И никой не прави от това екшен и драми и така нататък. Ма тия хора, те са в един безконечен екшен. Те просто... Това е сюжет, сериал, под прикритие, над, под, зад, след. Така са. Дайте първо... Няколко такива видеопарченца сме извадили, за да ги коментираш. Дайте първо президента Радев. Шпионаж в полза на чужда държава е изключително тежко обвинение. Затова очаквам от следствието да представи неоспорими факти. В противен случай ще остане съмнението, че български институции са употребени в режисиран вътрешно-политически сценарий. Очаквам наистина категорични доказателства, че българската външна политика не се е превърнала в заложник на вътрешно-партийни интереси. Неоспорими факти и категорични доказателства, иска Радев. Ви сега, те го гледат така, както се казва, говори си, не ми пречиш. Те нямат намерение нито да му намират факти, нито неоспорими, нито други. Как отговори Цацаров в парламента? Дайте.
бе направено искане да се представят неоспорими факти. При цялото ми уважение към това искане и към автора на искането му по отношение на представянето на неоспорими факти, неоспорими факти се представят пред съд. Те не се представят пред други държавни органи, не защото тези органи трябва да бъдат омалуважавани и да не бъдат уважавани, а защото такава е конституцията на страната. Ми добре, като не иска да представя неоспорими факти, освен пред съда, за какво пускат тогава тези бележки на Малинов, така наречени намерени, намерени в дома? Сега, искам... Не, извинявай, само аз отдавна не се излагал така Цацаров при неговата интелигентност по този, меко казвам, айде, неубедителен начин да отговаря на президента не мотивира. Виж какво ми прави впечатление на мен. Ролята на Русия в българската политика е нещо, което сме коментирали неведнъж. Тази роля е сериозна. Както е сериозна ролята на Америка в българската политика, както е сериозна ролята на Германия. На другите държави по-малко. Немската фондация Зайдел направи политическа партия ГЕРБ. Финансира и организира. Немската фондация Зайдел. Не безвъзмезно. Америка за България, преди това програмите на Националния демократичен институт създадоха също много така сериозно влияние на Америка в България. Русия също си има инструменти. Един от тези инструменти е Сдружение Русофили. Но също така, Русия финансира български политически партии и има върху тях много крута роля. Значи, от сегашните парламентарно представени партии, с Русия няма кой да не е свързан. Особено драстично това е в Атака. Значи, там се финансират телевизии. Финансират се партии, избори, командировки, аз всичко останало. Аз се питам другото. От сегашните изявления на Цацаров и на Гешев, публикуваното тая доклад, така наречена докладна, което е на руски, само пасажа касаеш Дунарит, е на български. Бяха навързани и Гебрев, разбира се, Светлан Василев и така нататък. Къде е престъплението от всичко няма това? Къде има престъпление да те финансират от Русия или от където да бе външни организации? Или... Няма. Но освен, че няма, трябва да си дадем сметка за следното. Продължаването на разговорите за довършването на Белене и за тръбите е нещо напълно съвпадащо с руския интерес. Това правителството на ГЕРБ, министър-председател и цялата кохорта върши от известно време. Независимо, че много пъти американци, Европейска комисия са казвали това не. Това действие крие рискове. Крие рискове да бъдеш набеден за свързан с Русия, поне по бизнес интереси. Никак не е трудно нито за американците, нито за европейците да проследят и други общи бизнес интереси. Разпада на КТБ, какво получи Русия от тия хапки, кой в България представлява и управлява това имущество, също не е тайна. Смятам, че Бойко Борисов се видя принуден да играе този театър, за да убеди тези велики сили, които вече са го набедили за свързан с Русия по бизнес интереси, че това не е така. И избра една постановка, която уж да ги убеди. С тази постановка той не може да убеди никого, защото понякога великите сили са наивни, но мисля, че не в настоящия случай. Само секунда. Дайте това, което публикува като позиция Американското посолство. Как ще кажеш, как ще коментираш това, че ние бяхме запознати с разследването, казва официална позиция на Американското посолство в България? Нали е тайна? Нали само съда се запознава с доказателствата? Да. Делото е образувано юни и юли. Юли. Че са решили демонстрацията да се прави на 9 септември, смятам, че са имали вътрешно политически мотив. Да. ГЕРБ изпитва нужда... Секунда. Така, изявление на посолството на САЩ. Запознати сме с разследването на българските правоприлагащи органи по предполагаем случай на шпионаж. САЩ изцяло подкрепят усилията на България да защити суверенитета си от злонамерено влияние. Всички велики сили искат от нас
безпрекословно и крайно отрицание на другите. Значи, както руснаците искат някой ала Волен Сидеров да им разказва от парламента, псувайки европейските посланици, така и американците искат по отношение на Русия същото. Само, че запознати с разследването, американци говорят за предполагаем шпионаж. Не може на висящо дело да се слага крайна квалификация. Така че, щом е висящо, значи е предполагаем шпионаж. И сега да чуем единството нещо, което мен ме притесни в цялата ситуация. Ето тези думи на Цацаров, които останаха извън обсега дори на сутрешния блок на BTV по непонятни за мен причини. Аз според мен са основен пасаж от в цялата тая конструкция, когато им гостува Николай Малинов. Дайте, Цацаров. Събрани са доказателства за пряко участие на български гражданин. Повтарям още веднъж, един български гражданин. Както в схемата за финансиране, така и в действия на българска територия, които обслужват посочените по-горе интереси под различни форми, включително и чрез предаване на информация, защитена от закона. Това ми кажи каква е тази информация, защитена от закона. Когато чуждите държави финансират фондация Зайдел, фондация Конрад Аденауер, фондация Америка за България, движение Русофили или нещо друго. Това са едни пари, в които те си въвеждат някаква система на отчитане. Какво се показва явно и до край и какво се показва частично е въпрос на някакви вътрешни отношения. Какво, дали вашият събор на Копринка струва 10 000 лева, 100 000 лева, 1 милион лева. Това, нали, ме разбирате? Чакай, тук не значи ли това, което каза Цацаров, че той му е предавал секретна информация един вид? Сега. Малинов на... Аз започнах с началото на пасажа на Цацаров, а не с края. Секретната информация може да предава човек, който я притежава. Ага. Значи, какви секретни информации според тебе се разказват по коктейли? Кой с кого спи? Кой е болен, кой здрав, някаква друга пикантерия, кой си е сменил любовницата, кой има нещо друго интересно, пикантно като за жълти вестници. Секретна информация по светските купони не се разказва. Да. И сега нещо друго да те... Не знам дали имаме възможност да дадем този пасаж, където, което ми направи впечатление, че... Николай Малинов няма достъп. Самия той по место работа, по место... Независимо дали е издател или не е издател. Няма достъп до секретна информация сам по себе си. Така, друго сега ще ти кажа това, което ми направи впечатление, че Николай Малинов изнасил те, шпионирал не за чужда държава, а за чужда организация. Можем и ли... тази двуглави орел. Така, дали можем този пасаж да го пусна? Ей сега, секунда само това да го изкоментираш. Ма къде е шпионирал? Какъв достъп има той? Какво работи? Чакай какво малко, работи, че... Само секунда. Става дума за поставяне в услуга и получаване на финансови средства. Обвинението касае не чужда държава, а чужди организации. Обвинението, ще го повторя за трети път, не за вас, а за българските граждани, не касае хилядите членове на обществено движение, а касае едно лице, което е използвало и това движение, да налага идеи, само че срещу пари. Няма значение дали налагаш идеи без пари или за пари. Не, чакай, секунда само. Този нюанс го разбери. Значи, тук те се застраховат, значи той не шпионира за Русия. Не само. Шпионирането е да предаваш информация, която е секретна. Той няма такава информация. Нито като издател на Дума, нито като председател на Русофили, нито като бизнесмена. Мисълта ми е, че ако беше казали, че шпионира за Русия, нещата стават много дебели, според мен. Нещата са си все толкова дебели, колкото са. Ага. Русофилското крило положи едни неимоверни усилия да промотира Гешев на българското общество за нов главен прокурор. Библиотекарския кръб, Гестапото, Статев, не знам си кой си, се впуснаха да пишат препоръки. Това е голям удар върху тези хора.
Голям удар. Само да те питам в крайна сметка, гледайки днешния монитор, първа страница, ето го, първа страница на монитор и телеграф, къде ги стяга чипика. Всъщност цялата работа дали не е в крайна сметка в най-голяма степен за там отново изработване на Цветан Василев и Гебрев. Не е за Дунарит. Дунарите са пътстващо. Само да те питам, само да цитирам. И схемата за кражбата на Дунарите изплува от шпионския скандал, на оферта от Василев за продажба на златните кокошки от КТБ също сред иззетите при обиските документи. Телеграф, кражбата на Дунарите изплува в шпионския скандал. Малинов лично искал пари от Малофеев, за да манипулира обществото в полза на Русия. Къде е престъплението, вижте, във всичко, вижте, това, бе, да му се българския негади? Обществен живот е пълно с платени патриоти. Наши и чужди. Кой обича Америка, Германия, Русия за пари и кой без пари е съвсем отделен въпрос. Да имаш свободно мнение по българската външна политика е право на всеки българин. Да обича Америка или Русия или Германия, да счита, че тя е неговия фаворит, че тя трябва да са ни пътеводна звезда. Ма това си е право на всеки човек. Дали Малинов смята, че той може да представлява руските интереси? Дали се бори на него Русия да даде повече от парите, които е предназначила за влиянието си в България? Това си е негова работа. По същия начин има едни слуги, които се борят в американското посолство за парите, които са отредени за влиянието на Америка в България. И по същия начин има и в немските фондации, които по същия начин бягат и се борят. И за това, примерно, фондация Фридрих Еберт, кой знае защо, финансира дясната зелена партия, която винаги е присъствала в десните коалиции. Не знам някой в Германия да им иска обяснение, защо това е така, като няма логика. Що с България нещата не са като в Германия. Но те се случват. Не можеш ти да кажеш, че понеже Русия финансирала русофили, останалите как ще се абстрахираш от тях? Няма ли да питаш Америка за България какво финансира? И какво от това, което е финансирала, е влязло в употреба и какво е някъде разделено под маса? Къде е престъплението чужда организация, както те казват, да финансира каквото си иска с законни от това, пари? От това, което той, Цацаров, говори, може да извади, че Малинов платено срещу заплащане е апологет на руските идеи, на руските тези, на руските... Да. Искал да сменява външна политическа ориентация. Кое е престъплението? Той човека не е съгласен с външната политика на България. Ма има хиляди хора, които не са съгласни. Няма никакво значение срещу заплащане или без. Няма никакво значение. Имат ли те бизнес Решетников? Ми сигурно имат бизнес. Сигурно са си делили някакви пари. Ма всичкото това нито е шпионаж, нито е нещо друго. Това нещо може да се случи по хиляда начина. Една фирма, чиста търговска, иска да влезе в България, иска да се добере до влияние по същия начин. И тя си намира платени агенти, лобисти и други, намира благовиден повод. Вие помните ли на Цветанов с първите апартаменти, когато стана дума, че Цветанов е получил, за да му са донадят доходите до тия, които покриваха апартаментите, че е получал и ни консултантски пари? Абсолютно. Които въобще нямаха никакво обяснение. И той не коментираше откъде са тия консултантски пари. И когато тук гостуваше един от американски начерюли, беше какво, аз попитах с цялата си гадост. Може ли в щатите политик да декларира пари в декларацията си и да не каже откъде са, на който Бойко Борисов каза: за Цветанов става дума, за Цветанов става дума, не е за мен. Така е. Значи това са, пак се връщам на тезата си. Бойко Борисов го стяга чепика, защото очевидно американците вече са стигнали до простия извод, който беше очеваден и преди 15 години, когато му дадоха път в живота, че той е по-скоро руски човек. И че много умело се превърта на всички посоки, за да заблуждава ините и другите, да може да търгува с ините и другите. Смята, че това е политическа сръчност, обаче в един момент те са разбрали, че не, той е прекалено свързан там и то свързан с пари. Това, за да се избие, трябва да се направи някакъв скандал. По местните избори в София, шпионски имам предвид, по местните избори в София им трябва нещо, което да убеди десният, тъй наречен избирател, че
В Батя Бойко е про-атлантик и мрази Русия в червата. Ей, на, какво ги направи на 9 септември? А същевременно на руснаците по същия начин ще каже: спокойно е, тук, нали, гониме тръбите, АЕЦ Белене, комисионните, няма проблеми, няма проблеми. Тази работа, дали може да свърши по този начин, аз не съм сигурна, защото в крайна сметка, все в един момент, танцувайки така без идея между великите сили, стигаш до катастрофа. Катастрофа под каква форма? На загуба на властта. Защото когато те му кажат, пиши си трети аплик и си отивай, нали, сега ще последва нова серия. Тя е с протестите. Нали, отиграна от него в продължение на доста години. Когато ти кажат, отивай си, ти казваш, да, разбира се, тук има недоволни. Ето моята оставка. След това отивам веднага на бързи избори. Никой няма ресурс, вече и БСП няма ресурс за бързи парламентарни избори след местните. Печелим ги, защото цялата власт е в нас. И ни прекъснато натискаме, бием, мачкаме, реорганизираме националното радио, националната телевизия, уволняваме, което ни трябва, правиме принудителни ремонти. Все едно, че сме в чешките събития 68-ма година. Още всичко си измислиме. И накрая казваме, ние спечелихме. Еми, искат ме хората. Това е положение. Един само въпрос е накрая, защото ти си адвокат на бившия финансов директор на Дунарит Никола Киров. Нали така? Да. Може да се каже. Това не е точно, защото адвокатстването за мерки още не значи ангажимент по самото дело. Мисълта ми е следната. Няколко дни преди да изтече 8-месечния срок, при който той може да бъде държан в ареста без обвинителен акт, те го пуснаха под парична гаранция. Както и другите преди това. Да, както и те бяха уверени за това, че са получили по 200, по 300, по 400 хиляди лева, което според документите може би по-вероятното е по 200-300 лева на времето 98 година за коледни, а пък Бисер Лазов ги изкара, че това са пари получени 2013 година, стотици хиляди. Точно така. Добре. Трябва да е ясно, че това, което виждате като натиск срещу протестиращите против избора на Гешев, карането на пернишки мутри, татуирани, за да смачкат протеста, спирането от ефир и от екран на журналисти, които са против такова развитие на нещата в съдебната система, е част от процеса на пълното овладяване на страната и тласкането й в класическа кика и груба авторитарност. В специализирания съд от месеци наред, от години, нещата нямат нищо общо с закона, но особено с овластяването на одиозни фигури, това вече стана много грубо. Виждам, че някои от съдиите започнаха много предвидливо да си подават молби за преназначение на други места. От специализирания съд? Да. В същевременно в специализирания съд идват преди всичко командировани хора. И когато вие командировате хора, дадете им доста по-висока от досегашната заплата плюс бонуси и ги натиснете да слушат, нещата стават мътни и кървави. Закона няма никакво значение. Ареста е ключов. Вие самия факт, че ще избират главен прокурор и пращат Гешев да обикаля по акции, ма да. Ние не го избираме за шеф на ГДБОП. Той не е екшен герой. Главният прокурор е кабинетен човек с костюми вратовръзка, който трябва обаче да бъде напълно пристрастен към закона, а не към МВР, не към родната милиция, не към екшен на като действие. Тези хора са напълно скарани с закона. На тях им трябва такава прокуратура, която да прави пълен произвол. В България това се е случвало. Случвало се е преди 9 септември, в едни 5-6, много тежки години. Случвало се е след 9 септември, в едни други 5-6-10 години. Аз не знам защо сега трябва да го повторим, за да видим, че и без Втора световна война това може да ни се случи. Тъй като, вижте какъв страх има у хората. Не може вие да натискате в условията на едни местни избори,
да натискате с правосъдието като репресивна система, кандидати за кметове, кандидати за съветници, да ви обясняват хората как ще ги уволнят като лекари и учители, като че по градовете има неограничено число лекари и учители, може всеки да бъде уволняван. Те не приемат никакъв човек, който е склонен да мисли. Не да мисли различно даже от тях, да мисли. Такова положение аз не помня от ранните си детски години. Може да сме живяли в тоталитарно време, но сме чували от нашите родители и политически вицове и някаква критика към съществуващото управление и нищо не е било безкритично. Сега това, което се случва, един ужас и той е само поетапен. Грубото овладяване на национални медии, отстраняването на ключови журналисти, създаването на такива псевдошпионски скандали, защото вие всъщност парализирате една много голяма маса хора. Към русофилското движение има достатъчно много навързани лица. По бизнес, по симпатия, по каквото си искате. Всичките са абсолютно втресени. Кой кога ще ги повика на обиск или ще ги повика на обяснение или кой кога ще им го извади това като факт. Аз смятам, че на тези местни избори това е големия залог да бъде спряно и мутрите да бъдат отстранени от властта. 15 години обяснявам какво значи държавата да бъде дадена на мутрите. По същия начин някакъв може да ви каже, че Иванчева ще прави преврат. Фризьорката на младост. Остава само да я лепнат Иванчева за това, че подготвя преврат по донос на някаква странна фигура. Същевременно чистки в държавната администрация се извършват повсеместно. Така че и то в ключовите сфери. Така че за какво говорим ние? Аз смятам, че това трябва да стресне българските граждани, които без да се занимават с върха на и тънкостта на световните идеологии, да помислят в най-битов план. Всичко това трябва да бъде спряно, отстранено, за да се върнем поне към ини базисни представи за лична сфера, права на човека, права на мислене, право да харесва или не тия, които го управляват, право да си има преценка за външната политика, право да има друго мнение извън официалното и да го разпространява, да го защищава, да го споделя, да си намира съмишленици. Това популяризиране, то става с нещо и изпари, нали? Това беше Татяна Дончева, уважаеми зрители, както винаги, завладяваща в своите позиции. Уважаеми зрители, това бяха част от темите и гостите в днешното издание на Евродиков. Бързам да ви анонсирам за следващия петък. Очаквайте изключително интересния ни разговор с Еленко Бошков. Става дума за милиардни далавери в енергетиката и ще чуете конкретни имена, конкретни цифри. Ще разберете защо бившият шеф на НЕК говори за 1 милиард лева износ на ефтин ток, в същото време, когато за българския бизнес той е най-висок, с най-висока цена за цяла Европа. Въобще разговорът е изключително интересен.